of today's lesson is sentences in present perfect tense. Здравейте! Темата на днешният урок е образуване на изречения в сегашно перфектно време. Let's start with a positive sentence. I have lost my keys. What do I write first? First I write the subject, after that auxiliary verb, and after that past participle of the main verb. If I have he, she or it, third person singular, then I write has instead of have and again past participle of the main verb. Положителни изречения в сегашно перфектно време образуваме като на първо място запишем извършителят на действието, след това запишем спомагателният глагол have или has, в зависимост от това кой извършва действието, последван от смислов глагол с неговата трета глаголна форма. How do we form negative sentences? First we write a subject. After that haven't. Haven't is short form of have not. And after that again the past participle of the main verb. I haven't lost my keys. If I have he, she or it, instead of haven't, I write hasn't. Hasn't is a short form of has not. Отрицателни изречения в сегашно перфектно време образуваме като на първо място запишем извършителят на действието, след това запишем haven't, което е кратка форма на двете думички have и not, и трета глаголна форма на смисловият глагол. Ако имаме трето лице единствено число he, she or it, тогава записваме hasn't, което е кратка форма на думичките has и not, последвана от трета глаголна форма на смисловият глагол. Interrogative sentences in present perfect tense. How do we form them? First, we write have. After that, we write the subject. So, we change the places of the subject and the auxiliary verb. After that again, we write past participle of the main verb. Въпросителни изречения в сегашно перфектно време образуваме като на първо място запишем спомагателният глагол, след това записваме извършителят на действието и след това записваме трета глаголна форма на смисловият глагол. And then we can write short answers to the question, have I lost my keys? Yes, I have. No, I haven't. If I have third person singular, he, she or it, I write has instead of have, and then the subject and the past participle of the main verb. The short answers of the question, has she lost her keys? Are yes, she has, no, she hasn't. That's all about sentences in present perfect tense.